Добро утро! Епизод номер 289 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Поян Петров и темата за тази сутрин е трите имена на стреса. Темата за стреса непрекъснато излиза в работата, особено с ръководителите на екипи, които са много фокусирани върху това да свършат правилните неща, да се отметнат задачите и естествено въпрос на време е, т.е. и също така те са в режим непрекъснато да се съгласяват да поемат още и още задачи и отговорности и естествено въпрос на време е в един момент просто да не могат да поемат повече отговорности или да не могат да ги изпълнят или някой от техния екип да не е изпълни поетите ангажименти към тях и това им създава някакво усещане за стрес. За стрес, защото просто появява се също така усещането, че нямат контрол върху нещата, които се случват. Което е съвсем естествено, до някъде обаче. Моето послание е, че никой не може да ви стресира, че стресът в работата никой не идва от другите хора и външните обстоятелства. Въпреки, че много менеджери, когато това нещо го кажа в съвместната ни работа с различните групи, много от менеджерите тръгват дори поименно да назовават кой точно е източника на стрес в работата им. Но истината е, че има един единствен източник на стрес. И трите имена на този източник абсолютно съвпадат с вашите три имена. Единственият източник на стрес в работата на менеджерите е собствената неспособност за работа с другите и справяне с външните обстоятелства. Но честно казано, може би в над 80% от случаите, хората търсят източника на стрес извън себе си. И се почва наистина едно много обширно обстоятелствено изброяване, че ме стресира или кой си, защото променя нещата в последния момент, стресира ме някой друг, защото не ме разбира точно какво му казвам или 10 пъти трябва да му кажа едно и също нещо, стресира ме някой друг заради това, че да речем не изпълнява поети си ангажименти. Тоест хората екстернализират стреса и нали кой си ме стресира, но това е практически абсолютно невъзможно някой друг да ви стресира. Единственият човек, който създава стрес в у вас, сте си вие. Нали? Трите имена на този източник на стреса абсолютно и тотално съвпадат с вашите три имена. И ще разопаковам един от тези примери, които преди малко споделих. Нека да речеме, че кажете, че някой ви стресира, защото не поема или не изпълнява по-скоро поетите ангажименти. Значи същия човек, който и той е човек от вашия екип и съответно ако той не се е свършил работата, това означава, че и вие не сте се свършил работата. Нека да приемем, че ако имате тази нагласа, че той ви стресира, защото така не си изпълнява ангажиментите, той не си изпълнил ангажиментите, обаче нека да видим дали колегата, който е от вашия екип или по-скоро колега на този човек, който не си изпълнява ангажиментите, нека да видим той дали е стресиран, че неговия колега не си е изпълнил задачите. И още по-така фрапантен пример да ви дам. Охраната в офиса дали е стресирана от това, че този конкретен човек не изпълнява поетите ангажименти към вас. И естествено, отговорът, който ще се появи, че нито охраната се стресира от това, че определен човек не си изпълнява ангажиментите към вас, нито някой друг от екипа не се стресира, стресирате се вие. И ако погледнем малко в детайли, кой е източника на стреса, вие си мислите, че е човека, но всъщност сте си вие, но какво точно във вас е източник на този стрес? И сега ще ви подскажа малко. Какво всъщност е истински източник? Тогава, когато имате определен човек и той поеме ангажимент към вас, вие имате очаквания към това той да се отнесе професионално, зряло и да изпълни поети ангажимент. Тогава, когато обаче отсреща вашите очаквания не са изпълнени, нали се създава една делта между какво очаквате, какво сте планирали, какво реално получавате и тази разлика съответно ви подава сигнал в съзнанието, че нещо трябва да се направи. Вие може да го възприемете като, нали, в повечето случаи като нещо лошо и да се стресирате, нали, ако там се създава този кортизол, който тялото автоматично
ви зарежда и така ви прави, нали, очистява сърцебиенето, може да ви се изпотят ръцете тогава, когато нещо се случи не по начин, по който очакване, т.е. има някаква така стрес, но тялото, този стрес първоначално, когато е, нали, в здравословни дози, всъщност ви помага да си свършите работата. Но ако си мислите, че другия човек ви стресира, вие ще го обвинявате, ще искате нещо да се промени. Но ето, виждате ли всъщност каква е анатомията на самия процес на възникването, отделянето на кортизола. Кортизола вие си го отделяте във вашата си система. Това е хормона на стреса. И той се появява просто защото мигновено с много висока скорост съзнанието ви. Виждате какво имате от среща, какво ви подава реалността, нали, правите така много бърза съпоставка с какво всъщност трябва да се случи и съответно стресът се появява. Но вие сте си го създали. И въпросът е по какъв начин може да работите, когато изпитате такъв стрес. По съзидателен начин. Естествено, не е най-бързият начин да си намалите очакванията, но това, нали, не е нещо, което бих препоръчал. Но въпросът, и тук няма да ви дам какво може да направите на ниво първа, втора, трета стъпка, а това въпрос за себе рефлексия. Какво може да направите, така че да реагирате хладнокръвно. Но най-важно нещо е просто наистина не само ментално да го разберете, че никой освен вас не ви стресира, а самия вие сте си източника на стреса, което подсказва вече и че вие сте човека, който е източника на хладнокръвието, т.е. който каквото да ви говори и да ви успокоява, той не може да ви успокоява, ако вие сам не се успокоите. И общо взето, това е основното послание и с този пример, който го така на малко по-гранулирано ниво ви го представих, нали, това, че някой си изпълнява задължението и стрес е само при вас, а не е при охраната на офиса, не е при някой друг, просто защото вие имате определено очакване към този човек и този стрес всъщност може да ви е полезен, а тогава ако го използвате хладнокръвно. То е малко трудно, не да е хладнокръвно, когато кортизола ви е в цялата система, но никой не е казал, че пък ще бъде лесно. То, ако е лесно, няма да има нужда от менеджери. И това е основното ми послание за днешния подкаст. Трите имена на стреса, или по-скоро бих казал източника на трите имена, съвпадат с вашите три имена. Това е истината. Тук вече може да си помислите по какъв начин. Аз бих ви покажал по какъв начин може да направите малки стъпки с неща, които ви с неща, които са по-прозаични. Ако щете дори извън офиса, докато шофирате нещо, което си мислите, че някой ви стресира, защото да речем ви отнема предимство или не бива спирачки рязко пред вас, той не е източник на стреса. Вие ще си източник на стреса, защото очаквате, примерно, нали, хората да спират плавно покрай вас, да спазват правилата за движение и така нататък и така нататък. Това е наистина много тънко, обаче толкова съществено разграничение, всъщност кой е източника на стреса. И за мен ще бъде успех наистина, дори ако щете на първо място само вербално, да почнете да тренирате в момента, в който си помислите, нали, стресираме еди кой си или нещо повече, нервираме еди кой си. Никой не може да ви нервира, никой не може да ви разгневи, освен ако вие не се разгневите. И пак дори дали ще е стрес, дали ще е гняв, дали ще е каквато ще е емоция, която, негативна емоция, която изпитвате, тя идва благодарение на това, че правите едно бързо сравнение на това какво искате да се случва и какво реално се случва. И всичките тези негативни емоции всъщност са ви една тялото ви дава обратна връзка, че трябва да се да прави някаква промяна. И тук вече може да тръгнете по пътеката на стреса и паниката или хладнокръвно. Това всъщност е информация, нали, самата емоция ви дава някаква дейта, с която може да работите, за да вземете някакво решение. Всъщност имате обратна връзка от реалността, какво може да направите с нея. Лично за мен, поне по начин, по който аз забелязвам, това е изключително много ми, изключително много ми помага и до голяма степен съм повлиян от
книгите на стоиците, на тези философии, за които непрекъснато споменавам в подкастите. Напоследък сутрин и вечер така препрочитам трите тома на Сенека. Бих ви ги препоръчал с две ръце. Неща, които са писани преди 2000 години, в същото време са толкова актуални. И естествено, те стават актуални, човекът да ги прочете, когато ги изпита, когато ги тества, когато ги преживее, така че това е моята покана към вас. От ментално ниво, първото нещо е просто да почнете да правите промяна, нали, че никой не ви дразни, а вие се дразните. Отначало е така малко по инерция и по навик и силата на автоматичните реакции, всъщност върши някаква работа вместо вас, но малко по малко, ако почнете да се улавяте в това нещо, а най-лесно става, ако имате, ако споделите тази концепция с някой ваш колега, нали, че никой не ви стресира отвън, вие никой не ви дразни, ако вие не се, сами не се издразните и така взаимно си отчитате, ако щете дори начина по който говорите, защото е много по-лесно да забележите някой друг, примерно, че прави подобна грешка, да каже, че еди кой си ме изнервя. Не, никой не те изнервя. Нали? И така, дори ако щете като на игра, ако с някой, с един или двама човека, това нещо стане така като някаква практика, защото това е практика в нашия офис, практика е в групите, с които работя, практика е в къщи, навсякъде е практика, и улавям и помагам. Естествено, получавам това е така като един мини студент душ, който давам на хората около мене, но то е с цел всъщност да ги подкрепят, да видят всъщност кое е нещо, което наистина ги стресира или демотивира или ги дразни и всъщност да си видят, защото то е нещо от тях, има някак... и това не означава, нали, че трябва да се чувстват виновни за тези емоции, не, просто да видят кой е източника, какво от тях всъщност ги дразни, а не че някой друг ги дразни. Всъщност човек може да има някакво очакване или някакво специално отношение към някой друг или към нещо и това отношение го дразни, а не външният човек. И с това бих искал да приключа. Практикувайте, работете, ако щете с един-двама човека, просто за да може по-лесно да се хващате и ще видите каква е промяната. Просто почти автоматично има един момент на успокоение. Да, всъщност не ме дразни еди кой си или не ме стресира еди кой си, аз съм се стресирам. Какво в това ме стресира? И самия факт всъщност се получава едно нещо, което така просто казано е да разделите мисълта си от мислещия. Нали? Едно почва да се получава себе наблюдение, а което всъщност е основният измерител лично за мен, за хората, които управляват екипи. Един от основния измерител за зрялост и професионално отношение към работата е, че никой в екипа ви не ви дразни или ви стресира или ви изнервя, а по-скоро ако се погледнете отстрани какво всъщност в тези хора ви дразни, какво е вашето отношение. Може да видите тогава каква е делтата, какви са очакванията, съответно да комуникирате и ясно, отчетливо, с уважение какво очаквате от тези хора и заедно да се движите напред, а не ги обвинявате къде на ум, къде зад гърба им, къде по коридорите. И всъщност, нали, да мълчите, да са така, да замитате под килима до момента, в който просто видите, че реално не може да работите в един момент заедно, ама не защото не искате, ами защото им спестявате тази обратна връзка, така, която давате само на ум. И това ще е моята покана, просто да се фокусирате какво може да промените у себе си. И забележете, и тук може би с последното нещо, с което искам да завърша, ако, нали, тръгнете да давате обратна връзка в никакъв случай, не я давайте тогава, когато сте в нересурсно състояние. Това е едното от... дори ако се говори за някакви стъпки за даване на обратна връзка, независимо какви са те, първата стъпка е да сте в ресурсно състояние, т.е. да не сте разгневен, ядосен или така нататък, защото в това състояние в момента на даването на обратна връзка няма да може да изпълните едно от основните условия тя да бъде качествена, а именно да бъде двупосочен процеса, не просто да излеете нещо, а да имате капацитета да слушате, а имате нулев капацитет да слушате тогава, когато сте ядосан. Това беше за днес, хубав ден ви пожелавам и наскоро.